За да напишеш такава книга, и тя не е първата, трябва да си изключително търпелив, коректен, да имаш нюх към изследователството и в същото време да обичаш планината. При Николай тези качества са събрани в едно. Отделно от професията му, всъщност от специалността, която има като географ. С Николай удоволствие да се работи, а книгите на Николай се четат с още по-голямо удоволствие. Казвам го, макар че аз не съм планинар. Обичам планината, Видин е също моя любима планина, но Николай ми още е топла я получи книгата, когато Николай ми я подари, признавам си, започна да я чета, но още не съм я прочела. Тази книга се чете бавно, може би защото съдържа твърде много информация, а информацията Николай е подбрал изключително перфектно. Тази книга е готова от миналото година, още март месец. Излезе чак на 28 септември тази година по финансови причини. Нямах възможността да поема целият разход по печата и тръгна да събирам пари от спонсори. Намерих някаква част, но по-голямата тежест финансова си е поех аз и семейството ми, за което благодаря, без което нямаше това да стане, най-вече благодаря на баща ми, който е тук. Моля да благодаря. Сега да кратко и да кажа се какво има в този пътеводител. Пътеводителят, освен маршрути, туристически описания на туристически маршрути, има и още нещо, но нека първо да започна с маршрутите. Основното е описание на самите маршрути от самото начало, от тръгването. Да. Основните маршрути са с номера, значи произволен маршрут 15. След заглавието на маршрута, в който се дава общото време за изминаване, има една сбита информация. На първо място това е, че посоченото време е времето само за ходене. Защото има хора, които не почиват, а има, които почиват твърде много. Въпреки това, тези времена са условни. След това има информация за дължината на маршрута и за приблизителната денивелация, сумирана, като скоби са дадени колкото има за изкачване и колко за слизане. Сега имам след това профил и карти. Профилите, това са едни графични профили на самите маршрути. Ето ги тук. Да. Това е профил, той представлява една координатна система. Координатна система, която по дължина, това са километрите за изминаване маршрута и повишава дължината височина и самия маршрут, виждате върви като графика. Добър вечер на всички присъстващи на този специален повод. Представяне на новата книга на господин Николай Долотов, Пирин пътеводител. Казвам се Антон Янев и съм заместник-председател на училищния туристически клуб Пирински стражи към трето основно училище Братя Родини. Аз и моите съученици няма да забравим прекрасните разкази и легенди, които господин Долотов ни разказваше в Пирин планина, когато бяхме на връх Левен. Винаги ми е приятно, когато господин Долотов е с нас. Ще си позволя от името на Пирински стражи да поздравя господин Долотов за новата му книга. Господин Долотов, Пирински стражи ви желаят много здраве и още издадени книги. Подготвили сме ви и един подарък. И този подарък от нас, клуб Пирински стражи, и се надяваме да извървим всички маршрути, които сте написали във вашата книга. Благодаря. Господин Долотов, бихте ли изкачили 7-те първенци на България
С клуб Пирински стражи. Първенците на седемте най-високи планини. Ами с най-голямо удоволствие. Аз не съм ни естатъл. А най-голямият стимул е сте вие. Защото аз най-много се радвам, че хора като вас обикалят събота и неделя и други дни през ваканцията в планината, а не седят пред компютрите. Така че с най-голямо удоволствие само да бъдем здрави. Аз успях да попрегледам книгата и останах така възхитен, очарован от къртовския труд, който е положил Николай. Много книги са излезли за Пирин, обаче такава всеохватна за цялата планина, бих поставил тази книга на първо място. И... тя е толкова подробна, съвсем подробна, сякаш един отличен пътеводител, един справочник, една енциклопедия, дори бих казал, на планината Пирин. И аз неволно се връщам 30-40 години назад, когато като млад учител по география и млад планинар сме чакали с нетърпение да излезе някоя книга за Пирин. И излезаха книги, обаче ние оставаме напълно разочаровани, защото сякаш Пирин свършва някъде към Тодорова поляна или към Брезнишките езера и оттам на юг нищо не се отразяваше, под предлог, че ние сме гранична зона. И никак, все едно Неврокоп не участва в Пирина. Сега, много сполучливо Николай в начало дава една кратка физико-географска характеристика на книгата, като се спира на най-важното от това, какво е географското положение, граници, подялбата на планината, което го разглежда в исторически аспект, а след това обръща внимание на най-важните природни компоненти за климат и води. Особено интересно за читателя Смиробена е въпросът за водите, защото единствено Рила и Пирин имат толкова много езера. Той посочва най-високо разположеното езеро, най-дълбокото езеро, най-голямото езеро, най-източното езеро и така нататък и така нататък. Това е така, много така ценна информация. Маршрутите. 92 маршрута са обхванали цялата планина. Информация е прекалено много, достъпна и се чете така с интерес. Но най-голяма стойност, според мен, в книгата имат тези профили, аз ги видях, те са 42 на брой. Сякаш това е много удобно. Ти пътуваш, знаеш на каква надморска височина си, знаеш колко тук трябва да се измина. Това е най-голямото богатство в книгата, самите профили, а след това и самите карти. Така че заслужава похвала на Николай, пожелавам му така все да бъде активен и така нататък. Той въвежда пътуващите и в така наречения поклоннически туризъм, тъй като има, така как да го усещам, има слабост към храмовете и църквите, много сполучливо ги описа в Мелник и така нататък. Но аз си мисля, един планинарка слезе от планината, той ще бърза да си отиде, защото е изборен и не знам дали ще има време да посещава храмовете. Още веднъж моите поздравления към Николай.